Няма точка ръжда. Нов внос от Северна Италия, границата на Италия и Швейцария. Тонирани стъкла, автомат 4x4. Хубавия мотор е 140 коня. Двойка дизел. Доказани коли, икономични, здрави. Имаме парктроници, сега ще покажем тук. Оригиналните стикери, абсолютно всичко се стои. Нямаме градушки, нямаме щети, боята абсолютно оригинална е, просто супер състояние. Има штора, работи, това са стелки. Отдолу е цялото необходимо оборудване. Автомобилът е с 3 ключа, двата са безконтактни и един, който е за предния капак, така се излизат фабрично. Тук как изглежда, вижте самия под и ламарината, всичко е чисто ново, няма никакви забележки. Колата може да посети сервис където и да било, да ви прегледат и да разберете, че е истинска и е в топ състояние. Хубави гуми, гумите са летни обаче. Там където работиме ние няма зима. Само интериор чисто нова. Просто няма следа от употреба. Не тавани, седалки, каквото да се погледне. Всичко е както трябва да бъде. Просто все едно никога не се е качвал никой в нея. Няма изцапано, няма нещо мръсно, такива скъсани орнаменти, елементи по салона. Всичко е абсолютен оригинал. Така. Пълен ел пакет. Борд компютър, автопилот. Виждам, тук може да се дава газ и да се намалява от волана. Ето го оригиналното воланче как изглежда. Супер състояние, смисъл няма никакви забележки. Оригиналното CD. 106 000 км. Сервизните документи са вътре. Може да се погледнат като дойдете на место. Въобще няма нищо, което да притесни някой. Страхотно състояние, затова и правя видео на тази кола. Сега ще ви покажа как се пали. Има старт-стоп бутон. Натискате бутона и пали. Светкат и всичките лампички. Понеже всичките системи работят, след това гаснат. В момента е на паркинг. Това е задна скорост. Неутрална, директна. Има спортен режим на каране, типтроник и така нататък. Климатици, екстри, духа, студено, всичко работи. Пробвано е. Няма точка ръжда и каквито и да било, даже фабричния парафин все още стои на колата по панти и по такива места. Уникално състояние. Хубав бял металик с тъмни задни стъкла тонирани. Няма да имате проблем с полицаите, защото са задните. Отзад е с 2 гарнета. Фейсова красавица. Най-важното, доказано здрави, много икономични мотори.